Сега тук ли е центъра? Алекс, търсим радио 25.5. Un momento, косе, лай-лай, не се страхуй, мани го генерала. Изпей нещо. Виж, аз ще държа, изпей нещо. Импровизирай. И когато на планината отварят се крилата, политаме така, че не знаем какво дори значи, но сърцата ни знаят, че отиваме там, където да пееш си призван, да пеем и да живеем, да пеем и да живеем. Оле! Приятели, не знам какво ще правим на тая високата температура. Без дъхтенето. Готови сме, мои си, тръгваме! Леле! Днеска няма да има диригент. Всеки си е сам диригент. Всеки се дирижира от... Просто е в своето преживяване, абсолютно залепен за тук. Никакъв смут. Всеки ще бъде сниман, всеко едно лице ще бъде видяно и виждано и снимано индивидуално. Все едно това е очи наш, с което ставам, лягам, роден съм, закърмен с него. Това е музиката на всеки. Това е единствената молитва изобщо дадена в цялото писание. Молитвата от самия Исус. Все едно всеки е много сам. В тази Гецеманска градина и са моли, но с пълна надежда, с пълно упование, с пълно знаене, че има голяма воля, че има голяма сила и че всичко е за добро. Нека Господ да е днеска диригент. Приятели, горд съм като ви гледам как излизате. Този връх висок е, тя ще ни съзре. Ако би бегали, да мрем по-добре. 3, 2, 1, камери работят. Всички в готовност. Старт! Най-характерният вид на режисьора в бегом. Камерила после да влезем по-ниско. Вече и да се открива малко, да. Точно това беше идеята. Да имаме отзад вълчите на бък. Дайте няколко грачки назад и правя само много, отиването към мястото. Да, супер! Заставаме на позиция. Не, нагоре, да. Всеки на позиция! Готова? Добре! И начало! През тях ниско, дясно, ляво, нали напред. Аха, ето това, перспектива да видим кръга. Хора, дайте да снимем, в момента има отново лъч, последен може би ще бъде. Ще изгрее се 20 секунди. Всичко протича жестоко. Велико! Велик е не само Господ, а и всички приятели от музикалната лаборатория! Оле!